А сега за децата и за родителите, ако желаят, отваряме паното на радостта, където може да се оставите ръчичката на паното и да запомните този момент в нашия празничен ден. Отново е време за фолклор, но интересното тук е, че децата, които ще видим на сцената, ще ни изпълнят автентични народни песни. Те са възпитаници на школа по народно пеене «Утрин на Руса» към народно читалище село Тополи с ръководител Русица Желяскова. Моля вашите аплодисменти за школа по народно пеене «Утрин на Руса» в село Тополи с песните «Зън, зън, гангеле» и «Тропните да тропниме». Градината.